Здравей, Пепо, Бета, Марко и Петър. Здравей! Благодаря ви за огромната подкрепа. Вие сте уникални. Продължавайте да препоръчвате профила ми по групите и на приятели да се обединим срещу всички измамници, които нон-стоп правят фейк профили и ме плюят, за да си правят реклама на платените, измислени обратни прогнози и така нататък и така нататък. Мили мои приятели, искам да ти кажа нещо. Защо трябва 5 големи групи, утрешните прогнози и така нататък? Защо го правиш това нещо? Какво печелиш? Пита се всеки обикновен човек. Може би SMS бира Пепо, който струва 6 лева между другото, ако някой не е разбрал още. Или имате нещо с шиши-биши заедно, както много хора вече разбраха. И сега ще разберат още хора с Колев Типс. Това е вече отделен въпрос. Сега да се занимаваме малко с твоя профил и с твоята физиономия, която стои горе с измисления ти фиш. Вижте внимателно. Ето го. Хората отново пишат. Вижте много внимателно тази снимка. На нея ще видите в долния десен ъгъл едно кожено ръкав от кожено яки. Запомнете го внимателно. Сега виждате също така още една негова снимка. Тази снимка. Сега двете ще ви ги покажа откъде ги е взел тапака. Това е истинския човек, който е сърбин някакъв. Също дава някакви мачове и така нататък. Вижте сега снимчицата. Позната ли ви е? Не е ли същата, която гледахме тук? Продължаваме нататък. Връщаме се обратно на всички негови снимки. Вижте колко много снимки има. Кога ли Пепо ще качи още някой от тези? Кога ли ще й открадне отново от профилните снимки на този човек? Тази снимка позната ли ви е? Някъде вървеше май. Така, ето е снимката, за която искам да ви кажа. Тази снимка с кафявото кожено яки е същата, която е тази. Абсолютно същата. Само че човека, който си е качил снимката, си е служил и надписа. Забележете къде е зарязано. Господин Пепо или господин Колев. Сами виждате, че снимките са откраднати, съответно профилът е фалшив. Съответно, който дава бира Пепо и добавяйте в още 5 групи, просто ви мами. Само да ви кажа едно нещо. Прави ли ви впечатление, че всеки ден той ви иска да напишете вашите прогнози? Прави ли впечатление, които използват SMS прогнозите на Колев TPS, че са всъщност идентични? Или странното, защо Колев случайно в един наш разговор сподели, че той отдавна не бил техен човек, който да плаща. И случайно, когато говорех с Пепко, той ми разправяше, че го били удирали цели 4 или 5 месеца. О, горкия той! Много странно, защо никога той не си качва какво е заложил и какво е спечелил. Факта, че хората, които днеска го плюят и от няколко дена, че постоянно качва коефициенти над 2, които не са въобще така. Мили мой приятелю, ще продължаваме ли си измамите? Ето го. Ето го снимчицата. Ето и снимчицата изрязана по абсолютно същия начин, който е тук. Кажете ми, приятели, кой сега е откраднал профила на другия? Този или другия? Сами решавайте. От мен е толкова. И успех, и дано да преебеме повече такива нещастници, които смятат, че всички сме глупаци.